Русица. Пак живяла съм 6 години в Испания. Обичам да съм спокойна и знаете ли, че Скуби-Ду е съкратено от Скубър-Дубър. Решихме, че ще изненадаме една наша приятелка, когато имаш имен ден. Едно момиче от класа имаше имен ден и за подарък решихме да й подарим хамстер. Моя приятелка имаше имен ден и за подарък решихме да й подарим хамстер. Малко преди учебната година да свърши, нашето училище, другата специалност, която е рекламна графика, винаги организират и те просто, за да оставят следа в нашето училище, винаги изрисуват някоя стена. Малко преди края на учебната година имаше извънкласна дейност и рекламната графика трябваше да боядисват стената. Един индивид, една персона, извън обществото и нали, съответно изключената персона бях аз и те двете бяха в обществото и съответно ние ме гледаше, което означаваше, че тя съзнателно ме игнорираше и не искаше да ме включи. В смисъл, самото общество мен не иска да ме приеме. И това е нашата първа форма. Значи тя искаше да е част от обществото. Нашето второто е всъщност три емоции, които ние чувстваме и мислим, че са три различни емоции, които човек, когато е изключен, изпитва. И трите представлявахме емоциите на един човек, но три различни емоции. То бяха страдание голямо, бяс, нали, гняв, извинявайте, и Затвореност. Да. Да се затвори в себе си. И третото ни всъщност бяха тези емоции преобърнати, когато всъщност когато ставаме част от нещо, нали, как нещо, тези трите емоции се преобръщат в нас и как трансформират една друга и стават една съвсем друга енергия. Да. Интересно. Да, един човек. Thank you.